Темата за детската агресия в училище вълнува педагози, специалисти по детско здраве, училищни директори, експерти и родители. Жертва на тормоз в училище стават момчета и момичета, независимо от тяхната възраст. Това показва статистиката. Ние съвместно с ръководството организираме мероприятия, свързани с борба на насилието и тормоза в училище. Празнува се последната сряда на месец февруари, 28 февруари. Децата се запознават с вредите от насилието и се учат да бъдат по-толерантни. Насилието може да е физическо, психическо и емоционално, но без значение какво е, то винаги е травмиращо за детската психика и здраве. Учениците от Средно училище Свети Климент Охридски организираха тази съвместна изява, за да могат да покажат, че не трябва да има тормоз в училище в днешно време. Децата трябва да бъдат приятели, да има толерантност и да има разбирателство помежду им. Така че ние се включваме в тази съвместна кампания против тормоза в училище. Всички ученици се събраха в двора на иновативно средно училище Свети Климент Охридски и се обединиха. Заедно извикаха не на тормоза в училище и извън него. Тормозът няма място тук. Защото те вярват в приятелството, уважението и подкрепата. Аз разбирам под думата насилие това, че някой ме обижда, заплашва ме, тормози ме. Ние в нашето училище нямаме такива неща и аз съм много щастлива. Трябва да показваме и да бъдем винаги с тях заедно и да не ги тормозим, да не говорим глупости, да не се бием, да не ги псуваме. Аз съм виждала такава ситуация и съм ходила много пъти да помагам и съм казвала, че не е хубаво така да се бият, защото на никой няма да му е хубаво да го бият, защото съм виждала много момичета да ходят да бият по-малко дете от тях и по-слабо, то нищо не може да направи. И това беше ужасно. И аз отидах просто и ги разтървах. Но това не беше в училище. По думите на директорката, всички заедно ученици и учители показаха, че като общество могат да създадат едно по-добро утре, където всеки се чувства защитен и признат.